Ами, не за хулиганство. Предполагам, че ако ме задържат в лудницата, ще може би така, защото имам навика много подозрително да наблюдавам хората. Не знам защо, може би защото обичам да гледам, не толкова да говоря, да правя нещо, обичам просто да гледам и да съдя това, което са казали по действията на хората и едва ли не ще читам езика на тялото. Далеч по-интересно се случва това да слушам разговора. И да, предпочитам го и някакъв път е доста странно, защото се страничам много хората и в това, което правят и някой от тях почва да си мислят разни неща и да, знам, че не е много приятно и нямам само всеки, който се почувства некомфортно, обаче просто са ми навики, не знам, да години съм така и не мога да го изкорена от себе си.